това видео ще си говорим за тренировъчен сплит тип Bro Split, като идеята е да тренираме всеки един от нашите мускули с 3, 4 или повече упражнения на тренировка. Обикновено при този сплит всяка мускулна група се тренира в един път на седмица. Не е най-оптималният за натурално трениращите, но има и групи от хора, за които би бил полезен. Този сплит ще е добър вариант за хора, които предпочитат да тренират повече пъти на седмица, за хора, които предпочитат да тренират по-малко мускулни групи на тренировка, но с повече от такива упражнения за тях. И последната група от хора, за които ще е оптимален, са напредналите трениращи, като при тях тук фокуса ще им е повече това да се наслаждават на тренировките, а не толкова да оптимизират мускулната си маса. Като за тях един път на седмица трениране на мускул може не е на оптималния вариант, но все пак те го предпочитат, тъй като те са близко до генетичния си потенциал от мускулна маса. Този сплит няма да е най-подходящия вариант за хора, които предпочитат да тренират по-малко пъти на седмица. Съответно за хора, които имат по-заето ежедневие и нямат възможност да тренират 5, 6 или повече пъти на седмица, както и за хора, които искат да оптимизират фитнес резултатите си. Това, което показват изследванията, е, че при честота от един път на седмица срещу честота 2 пъти на седмица резултатите се увеличават многократно от към сила и хипертрофия. Но когато сравняваме честота от 2 пъти на седмица срещу повече от 2 пъти на седмица, резултатите не са чак толкова по-добри. Съответно, нашата препоръка е да се придържате към честота поне от 2 пъти на седмица. Тук държим да отбележим, че Bro Split-овете може да се изпълняват от всеки, просто не са на оптималния вариант заради честотата си от един път на седмица на мускулна група на тренировка, в сравнение с другите сплитове, където честотата ни е 2 пъти в седмица.